175 години от рождението на най-великия българин Васил Кунчев Левски честваха в Сърдец. Мероприятието се състоява в клуба на Тракийско дружество Лазо Лазов, а организатори са Тракийското дружество, общинските организации на партия Атака и БАС, както и клуба на пенсионера в града. За разлика от другите градове, в Сърдец това бе единственото мероприятие, което беляза рождението на апостола на българската свобода. За мен Левски е голяма личност. Особено ценя неговите качества благородство и себевладеене. Тези качества са му помагали да оцелее толкова години в жестоката борба, в революционното движение. Днес аз се стремя да ползвам тези качества и дано имам успех в работата си. Десетки жители на Сърдец изпълниха залата, където разгледаха подготвената фотоизложба. Присъстващите бяха запознати с подробната биография на Дякон Левски, с неговите обиколки по нашите земи, а деца от клуб Тракийчи изпълниха рецитал, посветен на Левски. Гледай народната работа повече от всичко друго, повече от себе си и я уважавай.